Айде. Марто Каревич, трети ден. Тоше, този клип е специално за тебе. Иначе снимай там и пътя също да се вижда. Снимам го и пътя. Пътята снимам, как караш. Смело, смело. Километрите да видят, с 100 караш. А, ти виж себе? 90 км стига. Трудно, нормално. Bez tvojta obič tu